понеделници. Сега ще ви запознаем с подробности около трагедията в Карловско, която продължава. Щети за над 70 милиона лева по първоначални оценки до този момент, но не се знае в резултат на големите затрупвания на къщи, ремонт на къщи, до колко ще стигнат тези цифри. Сега при мен са Александър Александров и Иван Герасимов. Добър вечер, добре дошли. Добър вечер. Радвам се да ви видя. Вие бяхте там. Искаме сега от първо лице да ни разкажете какво видяхте като млади хора, защо се включихте в тази доброволческа инициатива. Аз лично присъствах за първи път на 6 септември, една ключова дата в българската история. Успя ли тя да ни съедини поне там? Мисля, че да, което поне на мен ми дава надежда, че въпреки цялото противопоставяне и разделяне в обществото ни, когато има пострадали българи, видяхме как за Украина и за други такива събития хората се активизираха, помагаха, какво направи държавата. И когато се случиха тези бедствия в Карловско, аз видях много хора, които споделят различни идеали и възгледи, но въпреки това, рамо до рамо, отидоха да ринат кал и да помагат на хората с каквото могат. Както писаха днес централните ежедневници, трагедията продължава. Може би господин Иван Герасимов, който ни е и наш колега. Той най-скорошно е бил там и може да скаже по-подробно какви впечатления има. Аз разбрах за трагедията малко по-късно, тъй като не гледам телевизия. Мисля, че няколко дни след трагедията... Ето, виждате ли каква е така грешката ви? Хигиенни съображения го правя. И когато видях за какво става, просто меко казано се втрещих, защото това приличаше на сценарий от холивудски филм. Обадих се веднага на... Тези снимки вие ги виждате. Ще ви помоля и тях да коментирате. Да, ще ги кажа после. Помолих Сашо и Тодор Беленски да направим едно включване, едно видео, за да може да разкажем малко повече за самата трагедия. И да направим кампания. Съответно, обадих се и на Юлиан Андреев, който искам да поздравя в ефир официално. Юли е предоставил своя сервиз за централен склад за София, където събираме провизии. И тази неделя за втори път отидох с микробус да доставяме събраните неща. Миналата седмица доставихме... Как е организирано посрещането на тези помощи? Как се разпределят? Кой ги разпределя? Има ли повод да мислим, че може да се случат някои неприятни неща с тези? Сега ще ви разкажем. Първият път, когато отидохме, разделихме съответно сечивата, бяха само инструменти и финансови средства, поравно на двете села. Да. Следващата седмица събирахме доста храни, вода, пращаха хора от целия свят помощи. Като най-интересното беше, че в неделя тръгнах късно, 10:30, тръгнах от София и се върнах по нощите. Когато стигнах в Карлово, в хора, които са познати на бедстващите, събират в Карлово доставките от цялата страна и когато имат много ги разнасят по селата, показаха ми една заповед, която ще помоля вашите колеги да пуснат сега на екрана, заповедта, която е издадена на 14 септември тази година сега, че от Карловската община, селата Богдан, Каравелово и Слатина, които са в Карловска община, да не се раздават храни лично на хората, а да минава всичко през централните щабове и с мен се свързаха няколко будни граждани от Пловдив, които са проучили и са изслушали местни хора, които са се оплакали, че приближение до кметовете и приближение на кметовете хора взимат много повече продукти и разделението, освен че не е правилно, за някои хора дори не достига. А когато отидохме на център, видяхме огромни купища с вода и храна на център на селото, което означава, че наистина нещата не се разпределят като по най-правилния начин. Наскоро едни хора от Канада пратиха над 2000 лева и сме закупили близо 15 електроуреда, хладилници, печки и така нататък, за да мога да ги раздадеме. В неделя оставяхме също така два хладилника и една печка. Продължаваме, хора продължават да изпращат пари, храна, посуда, дрехи и докато имат нужда, ако трябва една година да продължи това нещо, ние ще продължим да го правим. Това е да звучи доста неприятно, което казвате. Това са фактите.
И се чува от различни места, което... От хора, не... които не се познават помежду си. Да, хора, които не се познават помежду си, тъй като аз ходих с различни групи, които се организираха за да отиват и да помагат на хората в региона. Насякъде по различните мрежи се чува едно и също, а именно, че хората, които имат някаква власт и са приближени до общината, mm-hmm. всъщност получават доста повече, отколкото останалите. И има така разделно разпределяне на това кой какво да получи, в зависимост от това кой колко е как симпатичен. Как ми се струва, как реагира държавата, защото тези 375 лева при една такава трагедия... Колев, аз да. Съм технически ръководител и много добре знам колко пари могат да се отделят и колко време отнема да се построи една къща. За по-малко от 20 милиона мога да ви кажа, че могат да бъдат възстановени в рамките от 6 до 12 месеца абсолютно всички къщи и цялата инфраструктура. Нека да не забравяме, че държавата гласува 50 милиона за Украина, имаше хуманитарна помощ, но искам да попитам къде са сега хората, които наистина се борят за доверието на обществото, защото истината е, че се крият, да не казвам като какво. Да, това не са малко пари, но има къщи, които трябва да бъдат построени отново, доколкото знам от информационния поток. Да. Така. Много е зле положението. И именно за това ние плащаме данъци и за това имаме държавен резерв, защото в такива моменти се налага да просто какво да реагираме. Какво казват самите хора за тази трагедия? Дали е можело да се предотврати по някакъв начин? Говоря за хората, които си живеят там. Те най-добре познават нещата. Аз лично моето наблюдение е, че както винаги след дъжд качулка, някой се сеща, когато има някакъв, някой убит, някой пострадал, тогава започват да се чистят коритата на реките или да се укрепват мостове, или пък подлези. Надлези и каквото се сетите, което е, просто има нещо жестоко сбъркано в политиката на цялата ни държава и органите, които би трябвало да се грижат за поддръжката на всичките тези съоръжения, очевидно не си вършат работата и на тях трябва да им се търси отговорност за това, кой е районният управител, кой е човека, който отговаря за това, да бъдат изсечени горите, това също е един от моментите, които... Напоителни системи да споменем, да... Точно така. Редица ведомства, които са проспали това, което се е случило и аз лично, когато бях на 6 септември, гледах как багерите копаят диги, евентуално ако тръгна да се случва отново подобно нещо, ами тези диги, може би, трябваше да са там преди това нещо да се случи. Ама това са били тонове от тиня, дърва, камъни... Това е системно непочистване на коридата на реките, плюс това... Защо ги няма военните, защо няма полицията, защо няма държавни машини. Основно от техниката е на частни предприемачи. Дори в неделя ние се свързахме с един местен човек от Карлово, който предостави малък бобкат за събота и неделя, тъй като няма кой да го управлява. Ние сме го управлявали, за да можем два дни да помогнем за доизчистването на тинята. А какви, от какво имат нужда хората? Освен от храна и дрехи... Ами, освен храна и дрехи, нали, сечива има достатъчно в момента, понеже възстановено електричеството, мисля, че около седмица след трагедията, а не, извинявайте, повече 10 дни след трагедията, вече има електричество и в Богдан и в Каравело, като те са най-пострадалите. Поне хладилник, колкото и да е малък, колкото и да е стар, за да могат поне да съхраняват храната си, която я приготвят, това е много важно. Тук, извинявайте, че ви прекъсвам, не се ли оказва, че държавата са гражданите, а не самата тя. Защото доброволците се организираха много по-бързо, отколкото факт. Държавните институции. Абсолютен факт, бих казал. И за мен поне това е някакво проявление на гражданското общество, което така липсва за много други казуси. Да, и така дълго чакания закон за доброволчеството, който колко пъти влиза в парламента, не се приема. Няма как да се приемем, когато ние сме външна колония, така че единството, което може да направим е сами да се самоорганизираме и да подпомогнем нашите брати и сестри, защото си представете, утре нещо, не дай си Бог, да се случи в нашия район, тогава ние ще имаме нужда от помощ. И тогава много бихме се радвали хора от другия край на България да дойдат помогнати на нас. Така е, но вие донесохте, и ако колегите са готови, и снимки оттам, ще ви помоля, колеги, ако са приготвени снимките, да ги излъчим, за да могат нашите гости да ги коментират. Тук може да видите, от първото ни посещение закарахме 2300 лева плюс 8 колички, 20 лопати, кирки и така нататък, за да могат да бъдат раздадени на селата.
Съответно, където виждате провизии, където виждате колички и хладилници, това са на хора от целия свят, от канавчите имаме помощи, от чужбина, Англия, Германия, така нататък. Просто ние купуваме, ние дори в Карлово сме намерили магазин, който ни ги дава почти на доставна цена, като идеята е да мога да купим повече продукти, да има за повече хора. Mm-hmm. И пак казвам, ще продължим да го правим, който иска нека да помогне, да се свържи с мен по Фейсбук или в YouTube, чиста съвест. Това ли е? Това е доброволцо. Да. Имаше около 25-30 човека доброволци, които някаква част от тях си бяха тръгнали вече, но за около 8-9 часа успяхме две къщи да поизчистим сравнително добре. Трябва да се знаят имената на тези хора. Много е важно, защото в интерес на истината те остават доста анонимни. Те са хиляди хора, господин Колев. Да. От цялата страна просто много е радостно, че мога да бъдем толкова обединени, но ние в момента се борим с последствията, не с първопричината на проблема, да, което е много важно. И ние просто като публични лица, тъй като ето и аз с фондация Общност Идеал, той с неговата страница, с проектите, които развива, ние просто се опитваме с малкото капацитет, сили, ресурси, с които разполагаме, да направим някаква промяна. Колеги, ако имаме други снимки, да ги покажем. Само една информация за колегите. Не ми работят ефирните монитори в студиото вече. Ефира върви ли? Не е наред, нищо не виждаме ние тук. Добре, да продължим тогава с тези снимки. Това след като... получихме помощ от Канада в размер на 2000 няколко лева и успяхме да намерим отново хора, които продават техника на старо. Нали, разбраха, че има трагедия, дадоха на много по-ниска цена, почти без печалба, за да можем да възстановим щетите по къщите и съответно раздаваме от къща на къща, от човек на човек, за да сме сигурни, че помощта отива там, където трябва, а не mm-hmm. при този, който е близък до кмет. Все пак много нови уреди. Изниква другия въпрос. Има ли къде да ги поставят хората тези уреди? Ами, повечето къщи, са, в които ги оставяме, са почти изчистени изцяло, mm-hmm. нали? Поне да бъдат поставени. Отдолу поставяме камъни или някакви дървени трупи, за да могат да бъде повдигнато това. Като разбира се, няма да ги оставим някъде къде така, нали? Така че... Добре, според вас, като човек, който се занимава с подобен вид дейност, колко време ще е необходимо, за да се така изчистят къщите и да станат обитаеми? За... Ако зависи от мен и аз имам пълната власт, аз ще събора всичките къщи и ще направя отново, защото да се чисти подобно нещо е много по-трудно и много по-бавно ще стане, отколкото да се направи нещо. А после влагата, после миризмите, всичко, което е... Именно, това е много трудно и не си заслужава усилията, докато една такава къща, дори на два етажа, да речем 80 квадратна къща с дворното място и цялата вертикална планировка, не повече от 70-80 хиляди лева с обзавеждането, с всичко, като ние, разбира се, не гоним последен лукс, а гоним нещо, което да може просто да става заживение, да е хубаво. Като, разбира се, има договорност на машините, на материалите да бъдат с по-малка печалба, за да могат да възстановим щетите. И според мен, ако се направи добра организация, от 6 до 12 месеца, колкото стотин души трябва да работят там, ще бъде възстановено абсолютно всичко. Добре, според вас, колко пари ще са необходими, за да се възстановят тези къщи, да бъдат построени отново, според вас? Пак ви казвам, да кажем 100 000 лева на къщи с всичките необходими консумативи, обзавеждане, парите. А колко са къщите общо? Като не мога да ви кажа, мисля, че няма повече от 200 пострадали къщи общо, така че това говорим за сума между 20 и 30 милиона, ако няма кражби, разбира се. А има ли хора, които се възползват от тази ситуация? Говорихте за кражби. Винаги се намират... Първото впечатление от кметицата, когато отидохме миналия път в село Карвело, беше, че когато дойдохме ние с буси, бяхме изморени, бяхме пътували страшно много, тъй като имаше проблеми по пътя. Полицаи ни го бяха, че ни светят фаровете, някакви такива древни неща. Кметицата се държа много надменно, прати някакъв човек да ни обслужва и тотално е заинтересовано, което означава, че тези думи, за които и Саша е получил и аз, че има злоупотреби, абсолютно се потвърждава, защото когато един човек е кмет на село, има трагедия, неговите съграждани са буквално оставени на улицата с дрехите на гърба си, има семейства, които няма къде да отидат. И в момента с част от средствата ще вземем квартири в Карлово, за да могат да си стъпят на краката по 2-3 месеца, ще платим за някакво семейство с по две деца. Добре, има ли вече фургони? Времето стана много студено. Ами,
Пак ще ви кажа от моята специалност, в фургон държим инструментите, нали? Просто да настаним хора в фургон, това е да. Много обидно и много жалко, което аз не би го позволил и не би трябвало да е така. И най-малкото може да направим паралел. Едни бягащи от войната нещастни хора, къде бяха настанени, къде ще бъдат настанени нашите съграждани, които цял живот живеят тук, плащат данъци и така нататък и така нататък. Безплатно пътуване в метрото, други облаги, 40 лева на ден. Не, че им завиждаме за това. Те имат доста по-голяма тегуба на главата, както се казва, но би трябвало държавата да се грижи повече за нашите собствени хора. Да се мери с един аршин и в двата случая. Добре, вие ще продължите, нали? Да, докато има нужда, аз съм правил ангажимент. Разбрах, че подготвяте и видеоматериал. Да, ще имаме видеоматериал с кадри от там и се надявам да успеем да заснем няколко хора, които имат смелостта, защото са заплашени, че ако кажат нещо пред камера, ще пострадат, но ще се опитаме да направим максимално. Тогава, когато сте готови, ни се убедете, нека да е по-скоро, защото все пак идва зимата и трябва да се помогне на тези хора, тъй като в тази студена вече есен, наистина е много невероятно човек да живее в мокро, така неприятно миришещо жилище и така нататък. Каквото зависи от нас, ние ще го направим. Много ви благодаря за днешното гостуване, желая ви успех, очакваме ви отново с филма, за да го коментираме. И ние благодарим за поканата. Александър Александров и Иван Герасимов, доброволци, които бяха в община Карлово да помагат на бедстващите хора. Сега е време за реклама.